Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Здрасти, Любов. Не ми викай здрасти, бяха съм ти вчера, ти писах в 10:30, а ти ми отговори чак в 10:35. Какво правеше през това време? 5 минути. Да, и затова сега ми ришеш на развалено. Изписал си с някоя друга, не ме лъжи. Ние, момичетата, винаги усещаме кога ни изневеряват. Обичам те повече от всяка. Въобще не ме лъжи. Тогава, като ме обичаш повече от всяка, защо вчера си говореше толкова сладко с онази София? Питах я за домашно по математика. Няма никакво значение. Самия факт, че си говорил с друго момиче, при условие, че си във връзка с мен, е достатъчно. Никога повече да не съм те видяла да си говориш с някое друго момиче. Камо ли пък да си пишеш? Ясна ли сам? Обясня. Край. Здрасти. Всичко приключи. Направо стигна до нервна криза. А кого ты шо? Пришли посмотреть подоконник? Кво е това? What the fuck? И вот так. Въй, доста интересен прозорец. Яркер на труба. Уникално направен. И подоконник просто на съпредилище. Засталкване бих казал. Пришли посмотреть подоконник. Питам се кога ще мине, няма ли спасение без теб да продължа. Браво. Браво. Това беше страхотно. Благодаря. Добре ли го изпях? Идеално беше. Това е било страхотно. Перфектно. Просто няма нужда от втори опит. Гай сега, не разбирам от музика, ама... Си изчакай секунда, няколко неща да оправя тук и... Това не ми звучеше никак добре. Си добре. Сега ще направи магията. След такова изпяване ще наричам Теди Алиш. Готова, искаш ли да чуеш? Да. Питам се кога ще мине. Да, да, да. Без теб да продължа. Само и така не звучеше. Казах ти от първия път стана. Не, аз не мога да повярвам. Аз ви казах на всички, никой не ми вярваше, че аз съм родена да бъда певица. Много добре. Просто направо шапка се свалям. Това е. Нали? Невероятна беше! Ще си сложа този глас като будилник. Просто в никакъв случай няма да мога да заспя след това. Какво е? О! О! What? Добре, че е висока колата. Не! Айде! Тя чисто искаше да си го убие! С Богом, братле! Кво се правеше, череве? На 1000% го искаше. Ще успее ли? За малко. Мина половината път, ама не се получи работата. Създаде си двойна работа с това, че го мързи да слезе. Как да обясня, че съм закъснял, защото едно куче ми е запушило колата. Те наистина са оставили кучето на шофьорската седалка. Ходи обяснявай после на жената. Какво правиш? Давам сок на коня, шегуваш се. Не, не се шегувам. Той наистина му дава. Сок от ябълка. Мале, тъско го направи. Остана. Абе, Гоша, що спаса жена ми е? Какво направи, човек? Исках да я пробвам в леглото, е. Абе, как тебе, човек? Не мой тебе! Пенчо! Явно може! Ти да си тормозил хората, разделихме за преди месец. Телима, Марио? Аз ще оправя тебе. Късно и вече оправях, ама. Мале, тъско го направи. Ами... Някой не може да я преживее. Тя се забавлява. А пича си мисли, че отново има шанс. С маска или без е по-страшен. Напишете вие в коментарите, не знам. Нямам представа. Ама те защо имат пиштови на вратата? What the fuck? Буквално са си написали формулите там. Майко мила. И куче да вържеш, фуне си се, ще го завърши кучето. Кво сега, на лекции ли отива? Това куче е по-редовно от половината университет. Ясно! Въй, бах ти лудото.
Пича се наплаши. Тя няма да смее да каже нещо на въпреки поне 2 месеца. Скъпа, ще мога да си пусна така малко бял шум, да мога да спа малко по-бързо, че съм много изморен. Да, разбира се, мос. Добре, хайде лек. Бял шум. Какво ще пусна? What the fuck, брат? Ама и тя пропя! На това ли ще спиш, бе, луд? Взимам си на диета. Последно и спирам. Аха! Абе, айде 3 за щастие. 1. Да, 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 да. 3. Изяснам ги, снимам си зъбите и стига толкова. 3 за щастие, ама след първото. 1 и 2 за изпът. Айде, 2,5. Абе, няма 4. Си хапна. Си хапна диети ли? Диети от понеделник. Взимам си последно и спирам. Абе, айде 3 за щастие. 1. Пак 2, ли? 3. Изяждам ги, измивам си зъбите и стига. А то вече се превъртя. Аз седя и го зяпам. Хипнотизиращо е чак. Пов, сядаш на маса с дядо си. Опа! Айде на здраве! Топни, топни! Взимай от саламчето, взимай. Ма и от салатата пробвай, да няма само месо да ядеш като дядо си. Домат, пробвай. Ама? Е, добре. Добре, да. Друго си е домашно. А не от ония полуфабрикати, дето ги продават там по магазините. Точно така. Я кажи са, училището как е? Е, добре. А, викаш там си е, а? Не избягал. Добре, какво стана с нея? Еми, нищо. А другите, какво стана с тях? Ми, с тях нищо. Е, ти ще се окажеш по-голям буклук от дядо ти, бе. What? Ти ли го изяде това цялото, бе? Колко пъти да ти казвам, това не е за наяждане? Айде да си храната, че детето ще умре от глад, бе! Е, ето тука да си вземеш, дядо. Малко лев. Да чекаш момичетата. В евро. Е, много ми даваш сега. Ами, като са много, дай малко, бе. Чакай, чакай да ги чуем ти от парламента, какво ще кажат. Е, шиви. Айде, сега ще почне да хули. Отново живеем в комунистически времена. Всичко заграбиха, дядо. По-бързо се махай от тия мишоци. Опа, задряма. Ех, на дядо. Много ме напъна. Това е бележка пред някакъв магазин ли, какво не знам. Ама са сложили за фон тъжната музика от Цар Лъв, когато Муфаса умря. Стига, бе, то дори си го пише. Не. Миричкият служител. Простено му е. Бен, Бен. Не разбирам испански, но мога да разбера проблема. Опа! Пойде кони у реката. Къркъл. Къркъл. Good English, бро. Циркле. Циркле, да. Циркле. Може цирк. Циркле. Циркле. А, този държи ми на първото. Съркъл. А, мина го, what? Скуаре. What? Триангле. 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 Да, да, да. Абе, няма да стане така, прави пак. What? Rectangle. Овал. Е, това е изи. Пентагон. Той си го пее на български. Кво? Мале, той го разбих направо. What the fuck? Супер съм, най-доброто, тънгрълък. Тънга какво? Това нещо е споделено 12 000 пъти. What? Скандално. Време за пранкове. Уно ревърс. Прецакаха я. Пича се тъпва пранк. Добре, това беше гадно и неочаквано. Мали ли? Зама. Втори път там се хваща. Бреме, тия хора. Тия хора. Как се чистят къщата после? Те я правят мазало. Нещо не проработи това обаче.
Това беше гадничко. What? Тя се е сляла с обстановката. Леле! Дабъл хедшот беше това на края. Той е пич, защо е без гума? Айде! Катастрофа. Оп, още една кола удариха. Усещам, че някой ще повръща скоро. Вау! Гледате ли какъв гъз? Аз за лятото. Майко, майко, това билот може да играеш на гъза ми. Билот може да играеш. Може да го ползваш за масъчка. Това смяко. Гледате ли какъв гъз? И продължава да папка. Майко, майко. Ехо! Да не паднеш? Оле, гледай го де се е качил. Абе, слезе там ще паднеш, бе. Майко, той падна. Утрепаха човека. Добре ли си, бе? Дали ще го дадат? О, ето го. Ужас, смъртен случай. 10 годишното момиче, което вчера се заби в Подлес, е взело колата на баща си без негово знание. Варна. Това обяви пред новоглавен инспектор Петко Камбуров, началник на сектор пътна полиция. Според него инцидента е съчетание от несъобразена скорост и липсата на качества и умения от момичето да шофира. Инцидентът, при който ученичката връхлетя в един от най-оживените подлези в града, се размина без жертви и пострадали. Момичето обаче с фрактура на ръката, счупен гръден кош и шийни прешлени, но е без опасност за живота. Видеоматериали в социалните мрежи показват, че това не е първото подобно нарушение на момичето. Аха, тя тая си е явно... Същата е закъснявала за учебни занятия в училище. Взела е ключовите на въпросния автомобил, който е собственост на родителя. Толкова да бързаш за даска, уче... И това е до въпросния инцидент. Две са административно наказателните производства, които са образувани. Едното е спрямо виновния водач, съставен е акт за установяване на административно нарушение. Такъв акт е съставен и на родителя. За това, че е допуснал управлението на превозното средство. А той все едно много е разбрал. Сита няма ли бе, what the fuck? Жена, знаеш ли, че ако ти кръшна 4 пъти наляво, то по законите на геометрията пак при теб се върна. Така ли? Ами ако аз взема да кръшна 4 пъти наляво, тогава какво ще стане? Ами тогава директно отиваш при майка си. О, мамо, тате. О, мами. Къде ходиш, бе? На училище бях. Къде е другаде? И какво научи днес? Я да чуя. Се да пиш. Я ли бе, Стефане? Нашто момче от един месец ходи на училище и вече може да пише. Я да го нашто писал. Момче. Браво бе, маменце. Ти си истински гений. Ими да. И какво написа? А. Къде да знам? Аз още не мога да чета. Страхотно! Написа нещо, знаеш... ама иди и разбери какво е. Сядайте, че съм побеснявал, сядайте, че съм побеснявал! Как не ви е срам, бе? Допреди малко бях при директорката. Да, Митко, не ми се кри точно ти там на задния чин. Искам да ми дадеш точно и ясно обяснение, защо си бутнал госпожата по математика по стълби. Бе, беше, без да искам, без да искам. Без да искам с чуд гръбнака. Искам да на майка ти без да искам. Аз толкова много давам от себе си за вас и на всичкото отгоре успеха ми е покъртителен! Покъртителен! Как ще изкараш двойка по рисуване, бе, спаси ти, малуме ли си? Накрая ще напусна и никога повече няма да стъпя в тая сграда! Безгласни струни останах! Безгласни струни! Не мога да се разправим за това всеки божи ден! Днеска няма да имате част, тръгвам си. Сяди! Съседите му минуайл. Ай, това момче пак е прекалил с наркотиците. Айде, Чочко! Когато закъсняваш за работа айде, и колата не пари. Айде, Вихаре, дай му! Викаре, let's go! През детската площадка. Ей! Можа ми изневериш, бе. Това шира ти изневерява. Това беше... Това ми е болно. Нашата разделиха. Дядо умря. Бъркаха ми. Объркана съм. Бъркаха ти, да, видяхме. Бихама, ни бях яла. Никога не си до мен.
Войната в Украина, идват избори, това всичко стрес! Плюс това превзухме предпазен стрес на теб, това ясно ли ти, че аз едно нищо не съм направила? И само да ти кажа, без да си питал, ние бяха чак толкова по-големи, само 6 см най-много. Искам да ми се извиниш. Веднага! Какво да ми изневериш? Тя иска от него той да и се извини. Брей, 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 самочувствие. Да се знае. И да знаете, едно неписано правило при тираджиите. Да. Като наближиш до вкъщи 1-2 часа, трябва да се обадиш на жена си. Що? И да й кажеш, че се прибираш. Да няма неприятни ситуации. И... Да няма изненади, викаш. За едно телефонно обаждане да се развалят цели семейства. Леле, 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 леле. Айде. Айде. Да си знаете, ако ще ставате тираджи. Лили, тука не се вкачи! Мале! Ще паднеш, бе! Те са цяло племе! Абе, слезди, бе, човек! Кво става там горе, бе? Абе, слезди, ти чуш, какво ти казвам, слезди! Аз си мислех, че повече по земята мога да ги видя. Пичо си велики, хубави филики, пичо си филики на майко. Пичо си велики, на майко. Хубави филики, пичо си филики. Много хубаво изпече тая. Избърса пода. Пичо си филика, хубава филика, пичо си филика, хубава филика. Пичо си филики. Това момче мисля, че е хапнало твърде много сладкиши. Захарта му е дошла в повече. Булката лека, опа. Ще седи се вкъщи, аз няма, мотор ще кара. Преби се касто. Аз сега седи тук в дерят, дейвай. Първото му видео без алкохол. Айден, забравяйте. Не мога да повярвам и вижте до какво се е стигнало. До катастрофа. Каси, седи си у вас с ракийката, брат ми, и салатката. И мани, не излизай. Спри да купуваш всичко, което струва левче от Шиин. Аз. What the fuck? Да си чисти сравничното огледало. Добре, добре. Не мога да повярвам, че това проработи. Това ще бъде нещо тъпо, нали? Видях го това парче как излезе! Стига, бе! What the fuck? Това са съвети за запушен нос. Ако някой не го е гнус, може да пробва. Ама аз мисля, че ще се отдавя, ако го направя, не знам. Опа, какво имаме тука? Матч. Да видим това центриране. 2,5 милиона лайка за... Без коментар. Свали го този 9-ти номер от гърба. Сигурно ми изневерява, аз също време. Излизай. Скок! Ето е Веро, скочи! Я гледай как скача, прави чупки, мам. Уей! Избяга ми шока! 130 000 лайка, дем! Ей ти, опа, Жорката! Започна без мен! А така, хубава работа! Така не се прави, разбрахте ли? Когато решиш да се разходиш, за да избягаш от стреса. Но стресът реши да се поразходи с теб. Що той сега направи? Развали уикенда на момчето. 8А, айди, няма ли да плачеш сметката? Не. Те сега не се познават, нали? Защо да ти я плащам? Защо нали мъжете плащат сметката? Не, няма да я плача. Добре, аз сама ще я платя тогава. Коя беше тази? Не знам. А това е приятелката му. А, не. Мерси, 8А. What the fuck, брат? Еминем. Кво познават, рапър или? Скуби. Снуп Дог. Скуби. Какъв Скуби, бе? Скуби Дог. Кво? Скуби Дог, не? What damn. Добре го позна. Пов, когато се прибера след диви и красиви. Що си сам, бе? Къде е момето? Нямаше момент за мен. Миличкия той! Не, виж какво съм ти приготвила. Ето, заповядай, не се ядосвай, че нема момент. Ооо. Айде, моето момче, хапни си. Ана баба. Много миличко.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!